Здравейте, аз съм Shadow Hexy, както виждате днес играм The Forest и... Днес няма да строим. Не ден за работа. Днес ще ходим на експедиции и... Ще обикарам по пещерите. Лошо. Лошо. Храст, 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 храст. За вас съм невидим. Uh-oh. Не ме виждате? Димитри, не ме виждате? Oh, Jesus. Те са so close to me. Fuck. Храст, той тук, бе! Не бягай! Мале, отврат. Аз съм нинджа, аз съм нинджа. Така. Окей. Вече мисля, че съм в безопасност. Да се надявам. Така. Знаете ли коя мина ще вляза? Ще вляза та, която е точно е тук. Та е най-близката до мен. И не съм влизал. Добре, празно. В първи сезон бях влизал, но сега не съм, така че време е да вляза и да ги поразбия малко. Да им покажа как се... Ей. Димитри, разкаляй се от тук. Така. Пангара. Така, поразчупихме малко. Стойте сега да оправим... Original Modern... Епика, не е ли по-добре? Не, на мен ми е тъмно като... Да не казвам какво. Добре, така е малко по-добре. А знаете ли кое още по-добре? Ако си направя факла. Така. Така е още по-добре. Окенчета. О, човек, какво правиш? Какво си правиш? Да не си почиваш. Супер, почивай си. Почивай си, че живот е тежък. Къде дойдох аз? Това място нещо не си го спомням така, както трябваше да е. Аз май не съм на същото място, обаче. Това ме притеснява. Uh-oh. Добре. Само дано не се налага да плувам. Не искам да си гася паклата. Е, тук стана по-дълбоко. Добре, супер. Не се наложи да плувам. Хванах на някаква съвсем рандом посока. Не се знае дали ще изляза жив от тук. Аз нямам храна, май. Uh-oh. Uh-oh. No food. Shit. Добре, интересно дали ще оцелея. Динамит. Друг проход. О! Това не мога жупа. Вау! Тук не бях идвал никога. В смисъл от тази страна. What the fuck? Ето и там майма. Не знам. О, колко яка гледка. Мале. Така. Еми... Добре, не сгреших като дойдох на тук.
Нямаше канибали да се бият. Опа, чайте. А той има на нея. Защо не го виждам? Уж пише, че има пък. Се тая. Така. Проблема е, че скоро ще огладнея. И това скоро ще бъде много, много, много скоро. Фуда ми е почти на половината. Шит. What? Кой затвори? Какъв е този кръст? Леле, мале. Това нещо ме плаши. Дали ще успея да изляза? Как? Колко пъти ще го изляза? Боже, това е проклето място, фак. Не! Разкари се от ръката ми! Разкари се! Ужас! Къде дойдох аз? Вирджиния! Вирджиния! Леле, мале! Леле, мале! Не, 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 не! Това не е мястото, това не е мястото! О, фак! Това е мястото! Това е... долното място! Фак! Вирджи! Стой долу, моето момиче! Стой долу! Стой сега! Стой малко, батко ти е гладен, трябва да се нахрани. Спойлт. Не, всичко ли е спойлт? В смисъл това нещо не може да се оправи. Я да видим. Плиз. Не. С това нещо мога да си захрана огъня, но не и да се нахраня. За бога каква храна имам аз. Не. Ужас. Чакайте сега. Сега ще трябва да се върна. Дано тук има нещо. Дано поне един шибан бар. Снак. Молец. Снак бар. Да, няма. Шит. Това спойлът ли? О, не спойлът е, фак. Кенчета. А, не ми трябва кенчета, за бога. Искам храна. Искам фуд. Искам... ей... добре, хора, малко ще се позабавим. Ох, фак, тъмница. Не, искам светлина. Светлина. Накъде съм? Откъде дойдох? А, нагоре съм. То пък вече угасна. Фак. Имам нещо, много малко клъп, бе, само 60 и нещо. Трябва са 200, 300, 400. О май гад, този труп как полетя. Скарах се къла. Още кенчета, мале. Това тук е завод за кенчета, честно. Аз честно мисля, че се изгубих. Смисъл. Holy fuck, откъде дойдох? Ох, трябва да вървя нагоре, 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 нагоре. Добре, това е. Това е, мисля. Yes! Светлината в края на тунела, проблемът е, тази светлина е... фалшива? Димитри? Why? Oh fuck. Да се надяваме, че... хотелиерските услуги са заредили... самолета с ядане, сега ще видим. Ай, тича бе, тича бе, тича бе, няма да умираш бе, няма да умираш, казах ти, няма да умираш. Стой. Така. А боже, героя ми вече е тежък инвалид. Не може да върви. Ще шибам този самолет, ще шибам аз. О, заради ли са го, оу, ея. Ам. I'm freezing. Fuck, man. Сега поне мога да спя. Мога да спя на време, аз съм шибан господ, yes. Мога да спя на време. Yeah. Така. Сега е време да гълтам. Докато мога. Отивам да взема храна. Така. Това не ми трябва. Яш. Снак барчета няма ли? Дайте да направим молотовки.
Не мога повече, добре. За да вземаме буза, пък колкото стане, стане. Храна. Ще взема... Нямам снахчета. Сърцето ме заболя. Сърцето ме заболя просто. Добре. Ще си взема две зайченца. Така. Готово. Дано си остане фреш. Не искам да спойлва. Моля ти се, не спойлва. И не знам за колко време ще се развали. Но моля ти се, не се развала и зайче мое. Затова ми трябваха тия зайчета. Затова си ги взех и сега. Съжалявам. Вече останах с две. Сърби ме работа. Да факт трябва да се почешам. Така. И сега трябва да се върнем при... нашия любимец Вержи. Вержи, надявам се да ме чакаш. Аз те чакам. И идвам. Ужас. Така. Да видим. Тия дъски съдят сами. Нататъка. Чакайте сега на къде беше. Аха. Ето на там. Има някакъв друг път. Който обаче не го знам какъв е. И няма да искам да ходя. Чете, не там. Не! Fail of the week! Аз дали тръгнах по грешния път, бе? Damn! Къде дойдох аз? Хванах грешен път. Това не е на Вержи пътя. Вержи! Викни ме, скъпа! Къде си? Стой! Добре бе, откъде хванах за Вержито? А ето на тук, оф, да. О, прилепи. Ах, вашата семка, умрете. Умяха. Мале, за първи път успявам да убия прилеп май. Така... Да един сега дали... Кака или батко Вержи е тук. Не знам, женско ли е, мъжко ли е, средно ли е. Така. Добре, супер. О, боже! Как се резнах стоката, швак. А, ужас. Така. Празно. Ох, щит. Тук е Вержи! Тук е! Стой са. Вержи! Мац, пис, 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 пис. Ха, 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 ха! Рън, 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 рън! О, фак, о, фак, о, фак, канибал, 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 цели. Мисъл, умря ли? Не виждам нищо! А, жив е! Вержи! Стой тук, моето момиче, стой! Стой тук! Стой тук, ще ти платя твоята семчица, стой! Стой, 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 стой! Гори фада! Аз динамит ти няма... Ей, сега ще си береш лайката! Ей, сега твоята проклета семка! Вержи е жив! Вержи! What the fuck, mate? Как оцеля? В смисъл, ти отдръпна ли се?
право в шибания ти корем. Няма ли да умреш скоро? Чакай, че аз имам стрелички в теб, трябва да си ги вземам. Откачи! Скоро трябва да изсъхне. А да но. Добре, на мен на стрелите обаче ми се маха това. Айде бе, хем огън, хем стрели, ти колко кръв имаш? Това нещо е имортал. What the fuck? В смисъл, с какво вержи се забърках? Това не е нещо нормално. Yes! Yes! Грифада, мършо. О, да. Вержи тук, що изчезна. Нацапах си жезела с кръв. Жезела на светлината. А! Комбо! I'm ninja! Карате! Капа, няма нищо, ако с каратото, ама нищо. Проблема е, че чум звуци. Той не ми харесва. Тук имаме надолу. Сори мотори, но аз по-надолу не слизам. Да видим какво става нагоре. Той нагоре може да не ходя много, ама... Сега ще видим. Какво имаме тук, дами и господа? А! Палатка там, там е опъната, но аз да се връщам. Не, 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 не. Стига ми бой за днес, не. Ще си изхъбя скилпойнтовете за следващата битка и да, не искам. Убихме вержи, убихме канибали. Взехме някакъв кръст, който като гледам, не знам какъв късмет ми носи, но май ме прокле. Я да ви го покажа този кръст. Така той е някъде тук отстрани, трябва да е. А. Това ли е чудото? Къде беше? Не, то даже не е в ноутс. То някъде друг трябва да е, не знам. Не тук трябва, не знам, все та. А това мосия, де е? В смисъл, дори като е изгнил, пак мосия де? Ама храни ли бе? Не знаех. Ох, добре, все та. Нищо. Убих само зайчетата. Зайчета, простете ми. Ще ми простите, нали? Нищо, че съм мъртви. Колко сте? Я. А още сте фреши, това е супер. Фреш са. Копнах като пълен батал. Така. Иначе вержито много ме обича. Не иска да умира, бе. Не иска. Умрете, прилепи! Умрете! Уис! Насилвам горките създания, които дори не мога да ми направят нищо. О! 70 коинс колектед! Уау! Станах милионер. Милионер в стотинки. Супер. Така. Този път светлината е истинска, май, я. О! Светлина! Слава на Бога! Колинича пред те, Боже! Ох, благодаря ти, че е светло. Ама пръчката ми има кръв, трябва да я измия. Сега ще измием на моята специална мивка, която аз направих. Също слажа е. Ще се хвърля в гьола.
Така. О, лисата падат. Есента идва. Е! Няма зайко! Защо? Ей, зайче, я се връщай да се хванеш. Така. Се закача специално на скалата, за да се хвърля от високо. И нашата пръчка измита и като нова. Ня! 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 Абе, с това даже е по-лесно да го убивам. Така като го шивам само през главата. Чакайте. Арде? А, опа, дайте така. Еми, пичове, до тук мисля да приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал, ако е така, мога да харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!